компанията, wow. На цялата маса, от ритъма на риховата каса. Скъпи музиканти с яко заряд, мачкат наред, вишим рейтинга, брат. Всички на крака, тук няма горе-долу. Музикално моди, това е просто шоу. Ритъма на Рико, октопот, направо е жесток, буде здраво като ток. Ритъма на Рико, октопот, влиза като гръм, хейтерите се напрям.